историческа за НАТО, съдбоносна за континента. Нарекоха участници и наблюдатели мадридската среща заради амбицията на пакта да очертае контурите на новия си облик и да заяви, че е дошъл краят на разделена Европа. Промените трябва да започнат в името на новата архитектура на сигурност, обявиха 16-те и отвориха врати за някогашните си противници. Процесът на разширяването започна въпреки трудно постигнатия консенсус. САЩ наложиха 3, а не 5 да са първите поканени и отказаха да дадат на Европа южното командване. В отговор Франция обяви, че няма да плаща допълнителни вноски за разширяването, което според американските военни ще струва 35 милиарда долара за идните 13 години. 200 милиона ще отпуснем ние, казаха във Вашингтон. Заинтересованите ще покрият по-голямата част от останалото. Полша, Чехия и Унгария са най-подготвените сега, но процесът продължава. Вратата остава отворена за всички можещи и желаещи. Следващата дата е през 99-та. Още от сега обаче, подчерта Солана, се взима предвид положителното развитие на демократизацията в балтийските страни и в някои югоизточни държави, особено Румъния и Словения. Румъния с мощното си френско лоби и твърда пронатовска ориентация, независимо от вътрешнополитическите трусове. И Словения, мостът между Италия и Централна Европа. За България изненади нямаше. Получихме ясен знак, че процесът остава открит за всяка страна, изявила желание и изпълнила критериите. Макар да не натежаха на езичето на везната, българските аргументи се чуха ясно в Мадрид. Стремежът ни да сме част от евроатлантическото пространство не е конъюнктурен, а стратегически. Политическата класа на България ще направи всичко възможно да трансформира обществената енергия на очакването не в униние, а в още по-интензивна работа. Географски и културно България винаги е била част от Европа. Без нея и евроатлантическата сигурност няма да е цяла. Ново доказателство за сериозността, с която гледаме на едно бъдещо членство, са огласените още първия ден български идеи за регионално сътрудничество. Открито и категорично да за България в Мадрид, казаха съседките ни, членки на НАТО. Очудващо, Бон запази мълчание, както и Париж. Отвъд океана обаче бяха забелязали българските усилия. Явно добре запознат с промените у нас, Клинтън нарекал забележителни българските успехи от последните няколко месеца. А по време на срещата с президента Стоянов и министър Михайлова, той споделил идеята си в заключителния документ да влезе следния текст. Текат положителни промени в демократизацията и пазарната икономика от Прибалтика до България. Точно преди 3 години Клинтън се срещна във Варшава с външните министри на Централна и Източна Европа. Тогава той асоциира страната ни единствено с футболните резултати. Вече става въпрос не само за възпитание, да се търси у нас и тема, която е най-любима и най-лесна за обсъждане с нас българите. Вече преминахме към една същностна тема, както към всяка една сериозна бивша източноевропейска държава с сигурни аспирации за европейска атлантическа интеграция. И аз мисля, че това беше един изключително добър знак, че сменихме темата. Включихме се на последната отсечка и успяхме да впишем България в процеса на разширяването, заяви министър Михайлова на пресконференцията пред чужди и наши журналисти. През идващите 2 години трябва да препотвърдим силния си старт от последните няколко месеца. Каква трябва да бъде стратегията на разширяването?
Има три основни критерии за членство в НАТО. Степента на демократизация, нивото на социално-икономическото развитие и приемане на атлантическите ценности. Има и други политически и военни елементи. Това са условията за следващите вълни на разширяването. Разбира се, че ще ви подкрепим. Стига България, с която имаме традиционно добри връзки, да изпълни критериите. Поддържам идеята, че Алиансът трябва да бъде отворен в бъдеще за всички демокрации, които желаят това и са добре подготвени за членството. Ще подкрепите ли усилията на България? Между нас не съществуват никакви различия, особено що се отнася до курса, който вашия президент провежда. Споделям вижданията и оценките му. Ще се подкрепяме взаимно. Икономическата среща на страните от Централна и Източна Европа в Залцбург бе естествено продължение на Мадридския форум и нова възможност за двустранни срещи с една цел – лобиране за българските интереси, стремежа ни към Европейския съюз и НАТО. Икономическият просперитет и членството в Евросъюза са истинския гарант за сигурността на Централна и Източна Европа, бе доминиращото послание на форума. Икономическият прогрес, политическата стабилност и мирът, тези три елемента вървят винаги заедно. Степента, до която развивате един от тези елементи, се отразява и на другия. Мир, политическа стабилност и икономическо развитие. Това е ключът към прогреса и онзи начин на живот, към който хората във вашия регион се стремят.